Здравейте, казвам се Герго Гергов и съм от град Видин. Аз съм кандидата на БСП за град Видин за предстоящите избори за кметове. Аз какво се занимавате, каква е вашата професия? До момента основно съм се занимавал с финансовата сфера, имам над 9 години опит. Това, което съм управлявал в последните години, са клиенти с обороти над 5 милиона. Тяхното кредитиране, пълно обслужване и така бих могъл да кажа имплантиране в техния бизнес. Управлявал съм кредитен портфел на 25 милиона и нетни приходи от продажба над 180 милиона паричен потоци. Каква е вашата мотивация да се кандидатирате за кмет на Видин в един регион, който според изследване на Европейската комисия е най-западналия в цяла Европа, за съжаление? Моята мотивация бих могъл да започна с това е, че защото трябва града да започне да се променя, защото трябва да поправим всичко това, което така дясното управление в последните, бих могъл да кажа, 12 години разрушава. И защото аз имам същия поглед върху проблемите на Видин, такъв какъвто имат всички останали граждани. Аз съм един от малкото хора, които се върнаха от Англия в Видин и винаги съм бил патриот в отношението си към града. Искам моето дете отново да живее в Видин и да се чувства европеец.